Здравейте, казвам се Любомир Тулев и съм главен архитект по киберсигурност и консултант по бизнес и информационна сигурност в Булпрос. Зад гърба си имам над 10 години работа в law enforcement сегмента в България, така и в частни компании, именно предоставящ услуги по защита на информацията. Изключително удоволствие ми е да бъда лектор на вторият курс от модула Information and Cyber Security, а иначе Open Source Intelligence. Целта на този курс е да запозная участниците с основните аспекти на тестването за проникване, или така наречения ethical hacking. Тоест, курсът започва с ретроспективен преглед какво представлява всъщност етичното хакерство, какви са неговите основни понятия, етапи, термини, след което участниците ще бъдат запознати с начините и мерките за търсене на информация в отворени източници, тъй като това е първата стъпка на хакерите, която обикновено предприемат с цел да опознаят своята жертва. Тоест, ние ще можем да обучим нашите участници така да могат да проверяват информация за своите компании, в които работят, че да не предоставят информация, която е критична за тях в интернет пространството. След което курсът има предвиден и workshop по нетворкинг. Целта е участниците или по-голямата част от тях, които не са запознати с основните концепции в нетворкинг сегмента, да могат да придобият знания, които ще бъдат използвани в следващата тема, а именно сканиране на мрежите. Където ще запознаем всъщност всички участващи в курса как да сканират своите мрежи, търсики именно уязвимости, които хакерите биха могли да използват, за да проникнат в нашите информационни масиви. След което ще се научим как да оценяваме тези уязвимости и какви типове експлойти биха могли хакерите да деплойнат, така че да вземат контрол върху нашата информационна система. Не на последно място, част от първият модул ще разгледаме и социалното инженерство като възможен вектор на атака, като начин посредством който хакерите също получават изпреварваща информация за самите наши организации. И на последно място, част от курса ще разгледаме и облачните услуги и по-специално как можем да ги защитаваме, така че да не бъдем изложени на риск спрямо хакерски атаки. Курсът е подходящ както за хора с малък и среден опит в областта на нетворкинг, така също и програмисти, занимаващи се с аспектите на security coding. Ето защо ще бъда изключително поласкан, ако приветствам всички вас, които имат интерес към този курс, да запишете Open Source Intelligence. Благодаря ви!